Ислямска държава е основният заподозрян за самоубийствените атентати в Анкара в събота. Премиерът на Турция заяви, че терористичният акт е опит да се повлияе на изхода от парламентарните избори на 1 ноември. По последни данни, 97 души са загинали при най-кръвопролитния атентат в турската история. Властите са успели да изгледат част от записите от охранителните камери в района. По предварителна информация, атентаторите камикадзета са двама и са дошли на площада заедно с демонстрантите. За сега турските власти не съобщават самоличността на терористите.